И вече сме с всичките си познания в немската Бундеслига. Предстои ни дербито на Рур между Борусия Дортмунд и Шалке. Един доста по-специален матч, когато става въпрос наистина за това дерби, и бъдете внимателни. Макар че дерби, Борусия Дортмунд е видимо по-силни отбор от Шалке. Оставете статистиката. В последните 3 матча Борусия спечели на 0, 4 на 0, 3 на 0 и пак 4 на 0, а Шалке за последно е печели от този матч през есента на 2019 година. Тук залагам твърдо на единица и по 4,5 гола за коефициент почти 2. Явно букмекерите и тук очакват голяда, но нека да видим. 4 гола са достатъчно, може и да хванем мача.